Здравейте хора! В днешното видео ще тестваме тази игра, която хората казват, че е страшна. Нека да тестваме митовете, да видим дали ще направим свой аутфит. Това, нека започнем видеото. Добре, така. Почнем от тази личка. Перфектно пръска. Сега тук. Добре, пръска се. Як? Мога ли да лябърфим? Добре, така. Това изглежда много яко. Сега правим с ли аутфит, така че много яко. Добре, така. Това хойс. Така. Ох, паднах. О, диво! Причем много на диво. Причем супер кют. Винаги го купила твоите митове, така. Служа. Пръскам. Коментирайте долу в коментарите дали ви харесва този хубав герой. Така. Перфектно. Чанти съм мокро. Добре. Това става. Ако моят приятел беше тук, ама той е болен, приятелката ми е болна, така че не може да играе с мен и аз играя сама. Така че може да играем, кой знае кога. Така. Мисля, че го направих. Кой знае да... Що не ми казахте? Тази коса е по-хубава от предишната. Добре. Девятка. Дали нещо тук? Нищо не виждам. Вот так. Това е вярно. Добре, никого действаме. Каквото е за Бога. Добре, каквото е. Добре, странно. Добре. Ох, просто ще го игнорирам. Искам да се махам дългите. Може да скипна? Ох, мога. Перфектно. Не знам дали ми харесва. Вие коментарите на не! Хора, и сега ще се кача. Добре, направихме положението по-гадно. Ох, хайде, просто няма тестваме. И ще ходим тук. Сега. Първо да видим една тайна. Сега ще лифна играта и ще видим
нови тиктокове и да видим дали са истински, дали е пълен скам. Да видим. Нека отидем да тикток. Добре така, хора. Нека отидем на тикток. Да отидем тук. Сега Зейд имаше някакъв акаунт, не знам как се пише точно, но викат, че има YouTube канал. Huh? Bro, where the frick did I just get teleported? And what is this За тази игра изгледам и music? And why am I kind of music? там дъга възпитната си. Ох, те си реклама направо побъркаха хора. Побъркаха ме направо. Look under here. The mosque, the mosque, the mosque. What? Are we talking about the mosque that we just saw in Just a Reservoir freaking disappeared? I knew I wasn't hallucinating. I knew I wasn't hallucinating, guys. What the frick? Okay, what about the mosque? Click the note. Oh god. False. What? What is this place? Bro, what is this? This is scaring me. Yeah, it's scaring me too! There are weird balls which distort your screen. Weird balls. What? There's a note somewhere in one of the balls. I can't find it. Can you help me? Okay, you're I am so scared. Because that's literally the game we're in right now. It's the one here that we just got teleported. Това, мисля, е собственика на тази игра. Нека да видим няколко шорчета. Пет, 9, 0, 0. От Русия ли е той? Ще трябва да чидим на Stages Game Pass, не разбрах. Добре, игра е тази. Нека е чойнем да видим. Музиката разкошна. Добре, така. Тук още малко ще достигнем. Тук е трудно. Добре. Истинско е. Добре, преди да го натиснем, абонирайте се за канала с Каманка. И също напишете долу в коментарите колко ви харесва това видео. И дали искате още видеа. Така че, нека го натиснете без страх, мама спи. Ви се телепортнах.
5900. Окей. Препак се телепортнах в друга игра. Пътя. Добре. Тук пише нещо. Окей, да, вярно. Пише на руски. Това е този точно от YouTube. Добре, нека продължим. Какво е това? Добре, тук няма да се разберем. Какво пише? Have a good shift. Някой не гледа. Добре. Нека питаме хората. Може да се разсетна поне. Поне мога да се разсетна. Добре, хора. Дека. Това. Стой малко. Сега ще гледаме още малко. Съжалявам тук с гардероба пред късок. Така, нека. Надявам се Зейд да имате тук. So for everyone wondering where the fuck Zayd went. Hey Dave! Looks like he's straight baiting e-girls from knows why. Добре, хора, това ще бъде за днешното видео. И от мен, чао, бестите!